И здравейте, приятели, аз съм Плей и сега игра Майнкрафт, като Edition с моя приятел Хиден. Виж какво ми даде зомбито, бе. Какво? Гледай. Роня? О, Цяла? да. Добре, дай нещо да е. Вземи си. Откъде? Нямам никаква представа. Хайде, дай. Виж колко на зомбито има, нати меч, ходи ги трепи. Що не го взех? Нямам. Аз съм и гладен. Има ферми около нас. Сейти два моркова. Чакай, бе, стой. Направо ме пощади. Имаме едно айрон. Имаме един айрон. Едно айрон. Да, това дета умрях и ти го взе. Сега мисля, че не е най-добрата идея да излизаш навънка, докато е докато. Но ти се решаваш. Всъщност няма. Но няма... Ще трябва да намерим вълна. Да, нямаме едно легло. Още имаме... Ти нямаш ли вълна? Аз имам само едно. От мене. Не, аз я убих козата. Овцата. Козата няма коза. Виждаш ли зомбита? Не. Ти са зомбита ли играеш? Да, бе. Аз виждам паяк. А, не, това е лава, бе. Лавата не прилича на паяк. Не, бе, просто виж, е така прилича леко, нали? Все едно се очита на паяк. А. Да му дойде зомби и ми даде... Аз не знам какво да правя след човек. Искам да стане... Всъщност, какво имаме в честа? Нищо. Нищо и половина. Как ще... Добре, ме научи. Значи аз сега ще хода да копам. Къде? Добре, дай и кирка и аз искам да копа да се родя по-бързо. Добре, бе. Добре, дай. Имаш дървена? Каменна. Ей, бати... Ама аз имам май още една каменна. А, не, имам само една каменна. Ако искаш още една дървена. Има дървена. Дай. Мила. Какво? Ей ти още една дървена кирка. На. Къде, бе? Иде. За тебе. А. Аз сега ще ходим ще хода да събирам малко храна. Тук... Аз